пробуждане на национални символи и добродетели. От тогава до днес те са се формирали като основни културно-просветни средища и са преки пазители на нашата писменост и култура. Първото българско читалище, може би повечето от вас знаете, основано в град Свищов през 1856 година. Това означава, че читалище е имало и преди освобождението. В дейността си читалищата започват да организират читални, библиотеки, неделни училища, стават база за развитие на театъра и музиката. Така през далечната 1909 година група родолюбиви българи основават читалище в село Гъбене, отец Паисий, което по-късно се преименува на Паисий Хилендарски. Работещите в читалището са били отдадени изцяло в полза на читалищното дело. През годините самодейците са представили различни сказки, пиеси, бил е създаден оркестър, мъжки хор, женски хор, 2 танцови състава, които са се изявявали на различни местни мероприятия в съседни села и градове и други изяви. Измина повече от век. През настоящата година ще се навършат 115 години, откакто читалището в село Гъбене отваря врати и коренно променя живота на хората. Няколко поколения будни жители на селото с отдаденост и себеотрицание, като тези хора тук пред вас, поддържат и обогатяват завещаното културно наследство. Днес към читалището има 2 постоянни групи. Певческа група Планински букет, която е тук пред вас, танцов състав с 2 групи начинаещи и напреднали, детски състав за скетчове, сценки, театрален състав от по-възрастни хора, също за представяне на различни сценки и временни групи коледарска и лазарска група. Росица Христова, която е тук пред вас и още от първите години от създаване. Тя ще продължи интересния разказ за живота на групата. Групата ни е създадена през 1994 година под името Ретро 94 с ръководител Пламен Чешилев. В продължение на 16 години изпълнявахме повече от 110 стари и нови градски песни. След кончината на ръководителя ни, групата близо 2 години търпя промени, както от към ръководители, така и от към състав. И в един прекрасен ден на 2012 година съдбата ни срещна с Веско Самуилов. Той е човека, който ни промени и преобрази от група за градски песни в група за обработен фолклор. Той промени името на групата ни и ни кръсти Планински букет. В началото всичко тръгна много плахо, но с времето си повярвахме взаимно и нещата започнаха да се случват. Пеехме вече на 2 и 3 гласа, трупахме медали, плакети, грамоти и много участия. И така, до 21 година, тогава Веско Самуилов ни напусна и отиде в един по-добър свят. Светла му памет. След всички тези успехи и награди решихме, че не трябва да се отказваме от дейността си. Съдбата отново беше добра към нас и преди 2 години ни срещна с Боян Асенов, който от тогава е наш ръководител и един голям виртуоз на акордеона. Тази година празнуваме 30 години на сцена и се надяваме да продължаваме смело и напред. Марина Тодорова в продължение на 17 години е начело на селото. Сега заговори и Росица Христова, която от толкова години пък е в групата. А ако всички вкупом запеят, какво ще стане? Вие, господине, не знам кой сте, ама не ми отговаряйте сега, защото сте много далече от микрофона и той ще има да говори, а ние в момента четем отчетния доклад за дейността ли, така ли да ви разбираме? Или просто това е един от красивите мъже? Защото, влизайки днес в телевизията, първата реакция беше: ау, какви красиви мъже имало в Северняшко. Музикантите ме погледнаха лошо и я да изпея песента, пък после да си говорим. Иначе, любили са се, ще е песента, на която можем да тропнем даже една реченица, ако искате. Хайде!
началото на февруари мислите ми ме водят към рождената дата на една незабравима приятелка, севернячката Мариетка. Мариета Аспарухова, родена в Левски. Но поела песента на Козловец. Днес фолклорната група на това село носи името на Мариета Аспарухова. Мариетка се ражда на 7 февруари 1971 година. Една от младото поколение народни певици, ревностен защитник на съхранената изворна песен и естетиката в традиционното начало. Още 5 годишна запява. Интересът към народното творчество я запалва до такава степен, че се включва и в школата по акордеон и в изучаване на гадулката. Завършва Котленското музикално училище, а после и музикалната академия в Пловдив с преподавател по народно пеене Радка Кушлева. След всичко това Мариета се завърна при корена, за да черпи сили от него и да ги засажда у най-малките дечица. Неуморен търсач, събирач на песента. Обучи десетки деца, гостували и тук в нашето студио. Чести гости в националния радиоефир, награждавани многократно на събори и конкурси. Мащеха Рада решеше, с нощи мина, Калинка плете дантелки, ямбулски баши минава или без нощи са турци дойдели, тръгнала е Енка, Росен, ох Мари кумице. Чуете ли някоя от тези песни? Потърсете дълбоката душевност на младата Мариета Аспарухова. Много рано я загубихме с лошата болест. Любимият Парко поддържа кабинета и вкъщи съхраняват ценните тетрадки, събрали песни, пяти и недопяти. А ние дочуваме гласа на Мариетка, сякаш остана завинаги в нашето студио. Чувате ли и сега?